Накрая, между другото, по повод и коментарната част, която направихме в 8, са тарифите за пътуване по река Дунав на последните страници. Имаме изрезка от по света, граф Цепелин става въпрос. Граф Цепелин над София, знаете, тази снимка може да се види Цепелини, от най-младите. Цепелина от тук мина, да. През 1900-та година се провежда първия полет на Цепелин, въздушна машина тип дирижабъл, създадена от германския граф Фердинанд фон Цепелин. По-късно имаше и лед. Лето е това, когато вече лед е вкаран, точно лето така. Светление, да, по-изгодно. По-късно Цепелини са използвани в Първата световна война. През 29-та година над София прелита моделът ЕОЗ-127 граф Цепелин, като част от неговото около светско пътешествие. И тук е прословутата му снимка над храм паметника Александър Невски. Още преди да е пешеходна зона.